Здравейте, приятели! Казвам се Георги Палпорин и днес ще поговорим за възможностите, които дава платформата TъргBG. TъргBG е система, която дава възможност за качване на неограничено количество търговски предложения от един потребител, като е безплатна. Естествено има и платени опции, които са за VIP търгове, които се виждат на челната страница и се ротират горе, както и за избрани търгове, които са позиционирани в малко по-долната част, но се виждат на главната страница. Сайтът е структуриран в 4 подкатегории: имоти, авто, бизнес и арт. В момента сме в категория имоти, която дава възможност за търсене, категория авто, категория бизнес и категория арт. За да публикувате оферта, трябва да направите регистрация, което става последния начин. В горното меню натискате бутон регистрация. След отварянето на регистрационната форма попълвате данните, като в горната част има задължителни полета, които индикират вашето име, вашето потребителско име, имейл, адрес за кореспонденция, ако желаете да посочите такъв, и телефон, ако желаете да посочите такъв. Тези данни ще бъдат оповестявани във всяка една ваша обява, като ще се взимат автоматично от профила ви, така че за да осъществите адекватна комуникация с вашите потенциални клиенти е хубаво добре да ги попълните. В по-долната част има данни за вас самите, които ако вие желаете само попълвате. Те не се използват с никакви други цели, освен с това ние да се ориентираме какъв тип е аудиторията, която посещава сайта, и за да може да адаптираме по възможно най-добрия начин за този тип аудитория. Регистрацията приключва с генериране на парола и нейното повторение. Ако желаете да се регистрирате за имейл бюлетина, трябва да индикирате в този прозорец с чекбокс, както и да се съгласите с условията за ползване на сайта. След като изпратите тази информация към нашите сървъри, ще получите на посочения от вас имейл линк за активиране на профила ви. След като направите това нещо, вече може да влизате в системата. Същата операция може да направите и с Facebook профила си. В момента виждате административния ви панел като регистриран потребител. Това е вашият профил. В него имате опция за редакция на данните. За промяна на паролата. За съобщения, които осъществявате с други потребители в системата. Бележник, в който може да отразявате, в който се събира информация за отразени от вас оферти, които представляват интерес за вас. Вашите последни търсения, за да може добре да управлявате и да пестите време с използването на системата. История на SMS плащания, ако сте правили такива, за да бъде публикувана на по-видими места вашата оферта в секциите VIP избрани, както и управление на публикуваните от вас търгове. Като чрез този панел може да редактирате, да удължавате срокове и в общин да правите всичко с заведената от вас обява. Също така може да управлявате и вашия ежедневен имейл бюлетин, като го таргетирате спрямо вашите търсения към момента, в който ползвате системата, по региони и по типове обекти, които ви интересуват. Как става публикуването на обява? В горното меню на сайта има бутон "Публикувай и търси". Публикуването става чрез бутона "Публикувай". След неговото натискане ви се дава възможност да изберете какъв тип обект ще публикувате: имот, авто, бизнес или арт артикул. Ето по този начин изглежда менюто за попълване на оферта за продажба на имот. Всичко е добре структурирано, попълва се лесно и бързо.
Имате възможност да позиционирате на карта, да опишете имота подробно, да посочите неговия адрес, да посочите данни и срокове за процедурата, ако слагате такива. Може да добавите информация за това в кои дни, в кои часове ще се правят огледи. Също така може да подавате и информация за крайната дата и час за подаване на документи, ако продавате чрез търг, както и датата и часа за провеждане на търга. Опциите за продажба са чрез явен, таен, холандски търг, конкурс и продажба чрез пряко договаряне. Можете да добавяте неограничено количество снимки, неограничено количество документи. Те могат да бъдат текстови, PDF формат или тип Excel. Може да, ето тук са инструкциите, ако желаете да пуснете вашата обява в избрани търгове или VIP търгове, те стават чрез SMS. Ако желаете да качите към вашата обява и виртуална разходка, трябва да ни изпратите на посоченият имейл, за да я приложим към вашата обява. Това е направено с цел да ви улесним, тъй като виртуалните разходки са комбинация от файлове и предположихме, че за потребители ще бъде проблем или ще представлява трудност да ги прикачат адекватно. Как изглежда една обява, публикувана в Търг.bg? Ето по този начин. Смеем да твърдим, че към днешна дата това е най-адекватният начин за представяне на българския пазар на обекти предмет на продажба от каквото и да било естество. В началото на офертата вие виждате снимков материал, в случая това е презентация, цената, заглавието, какво се продава, Google Street View, в което може да помогнете на вашите потребители да се ориентират по-добре в околността на продавания от вас обект. В по-долната част следва данните за контакт с вас, които са автоматично генерирани от регистрационната ви форма, така както вие сте ги публикували. Данните за самия предмет на продажба. В случая този имот е представен с виртуална разходка в 360 градуса, с вградени в нея елементи. Като тази опция е изключително удобна за вашите потенциални клиенти, тъй като им дава абсолютна пълнота на представата за това какво е обявено за продажба. В същото време в сайта, сега ви показваме една друга обява, в сайта може да аплодвате видео от YouTube, което ви дава възможност да представите чрез видеоматериал обекта на вашата продажба. Ето тук в момента може да видите една публикация на бизнес обект, който също е представен чрез видеопрезентация. 80 лева. Цената е по договаряне. Търсенето в системата е изключително удобно. Ето тук е секцията за избрани търгове в различните сегменти. В случая сме в имоти. Ако отидем в авто, ще видите избраните търгове за авто, или в бизнес избраните търгове за бизнес, които се виждат най-отгоре. Това е менюто за търсене, като може да търсите по местоположение, по вид на артикула, да подавате цена от до или в какъв период е обявена продажбата. Аудиторията на Търг.bg е изключително таргетирана, месечно се посещава от над 20 000 души. Имейл бюлетина ни се разпраща ежедневно до над 6000 потребители.
Facebook страницата ни, която ежедневно се обновява с основните качени търгове, които стигат до над 8200 последователи, като обхвата на Facebook страницата ни е над 40 000 души. Във всеки един момент, в който имате нужда от помощ с употребата на сайта, може да се обърнете към нас чрез контактната форма. За удобство сме поставили един бутон, който седи постоянно отдолу вдясно. В момента, в който вие подадете към нас съобщение, ние ще го получим и ще ви отговорим в най-кратки срокове. В трудния пазар, в който се намира в момента страната, ние смятаме, че сме направили една изключително модерна, работеща платформа, която дава възможности в значителна степен над конкурентите ни, особено в частта с визуализацията. В същото време ние имаме екип, който се занимава с подпомагане на потребители, които не могат да се справят сами със своята визуализация. Екипът ни се състои от експерти в няколко направления: имоти, право, продажби, маркетинг, визуализация, фотографии и видеообработка. В същото време може да ви помогнем и за структурирането на правилата ви за продажба, ако решите да го направите чрез търг. Да ви помогнем за маркетинговото позициониране, при срещите и преговорите и при сключването на самата сделка, ако имате нужда от такова съдействие. През цялото време сме на ваше разположение и нашата основна цел е да направим платформата и нейните потребители доволни от употребата им и всички да постигат едни добри и разумни сделки, въпреки трудностите на пазара. До следващия път, когато ще ви представим други възможности, които сме изградили чрез платформата TъргBG. Пожелаваме ви успешни сделки!